да си поговорим малко за разшиваната действителност, за всичко, което ни заобикаля. За това как вашите възпитатели са ви заблуждавали през цялото време, че вие сте личности, че нещо ще стане от вас, че в този живот има място за вас. Това не е точно така. Искам да ви задам един въпрос. Знаете ли кои сте вие? Вие сте децата на едно консуматорско общество. Вие сте едно поколение на бармани, сервитьори, пласьори и шофьори на таксита. Едни жалки подобия на човечета, които седат по цял ден и се чудат в кое кафе да се тагнат, коя снимка да си качат в Инстаграм, колко нергеленца да изпушите и какъв смартфон да си купите. Никога не сте изпитвали страха и гнява на тези, които са ходили на война, на тези, които са се били за вашата свобода, за свободата, която вие пропилявате е така. И съм сигурен, че ако те бяха или можеха да ни видят от някъде сега, ако можеха да видят какви жалки подобия на хора са техните потомци, щеха да се обърнат в гробищата. Искам да ви попитам, това ли искате вие? Искате ли да живеете така и да живеете в този фарс и в тази заблуда? Искате ли да бъдете едни мижитурки, управлявани от шепа плъхове, които държат парите и властта за нас трохите? И мислите ли, че това заслужавате? Първото нещо, от което трябва да се избавиме, е скъпите ни играчки. Да си изгасиме телевизорите, защото телевизията ви кара да мечтаете за скъпи коли и скъпи дрежки, да си търсите работа, която мразите, за да си купите неща, от които нямате нужда. Както казах, ние не сме преживяли нито Велика депресия, нито сме имали Велика война. Нашата Велика война е със самите нас. Великата ни депресия е жалкия начин на живот, който водиме. Медиите ни пълнат главите с лъжи, как един ден ще бъдем звезди, ще бъдем успешни хора, или може би актьори в някой мафиотски сериал. А всъщност, ние седим и си гнием по гетата. Кажете ви, това ли искате? Не! Ами тогава, какво чакаме? Имаме плана и организацията от мене. От вас иска отдаденост и големи тъшаци, за да смачкаме всеки, който застане по пътя ни. С мен ли сте или не?